се сладка, аз научих. Здравейте! Здравейте! Ние сме отново тук, нали? Да. И днес ще учим за април. Какво е април? Април е месец. Колко месеца има в годината? 17. 17 месеца! Толкова много! Искаш ли, Ема, и вие вкъщи да видим кои са месеците? 12 малко по-добре. Хайде, сега ще ги изброям. Януари. 1. Февруари. 2. Март. 3. Април. 4. Май. 5. Юни. 6. Юли. 6-7. Август. 8. Септември. 9. Октомври. 10. Ноември. 11. Декември. 12. Точно така. Има 12 месеца в годината. Браво! Знаеш ли, че четох една много интересна история. Един разказ от Елин Пелин. И разказът се казва как? Април! Ние с Ема го подготвихме за вас. Изрязахме, направихме различни фигурки. И сега ще ви го представим. Април! Ето го, че пристига. Внукът на баба Марта, младият април, слънцето освети и съгря земята в чест на неговото пристигане. Той радостно засвири с тръбата и лекият ветрец разнесе навред сладките звуци. Чуха го горите, напъпиха и се развиха, овошките цъфнаха. Цветята изкочиха от земята и завикаха. Пролете! Пролет! Баба Марта, доволна и честита, седна да почива и да гледа с наслада какво може да направи нейният внук. Април каза на слънцето да се издигне и да покаже пътя на пойните птички, които идваха да славят пролетта. Слънцето се издигна и дълга върволица птици долетяха от южните страни в нашата България. Горите се изпълниха със слави, по нивите нападаха пътпадъци, а по ливадикте закрачиха важно щъркелите. По едва мразеленилите се буки почна да прехвърка куковицата и да вика: Тука, тука, тука е най-добре, защото април доведе пролета. Тази приказка, Ема, е написана от Елин Пелин. Видяхте ли какви птици има? Каква е тази птица? Куковица. Куковица. И как правят куковиците? Куку! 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 Да, те са сиви, нали? Да. Имат малко беличко отдолу, но са сиви крилца. А това е славейчето. Аз много обичам славейчета. Славейчета, защото много хубаво пеят. Това ми напомня за една много хубава песен, казва се Сладкопойна чучулига. Сладкопойна чучулига, край полето се издига и с разперени крилца литва долу на целца. И с разперени крилца литва долу на целца.
Хареса ли ти? Да. Тя е още много дълга. Това е първия куплет. Искаш ли да пробваме двете да изпеем? Да. И вие вкъщи също пейте с нас. Сладко пой на чучули игра, край полето се издига и с разперени крилца литва долу на целца. И с разперени крилца литва долу на целца. Аха! Супер песен е това. Да, супер песен. Април! Опа! Страхотен месец е април. Слънце има, птички има, цветя има, всичко. Да, всичко. И това е месец от пролетта. Да, а колко бяха всички месеци? Колко на брой? 12. Да ги припомним. Януари. Януари. Февруари. Февруари. Март. Март. Април. Април. Май. Май. Юни. Юни. Юли. Юли. Август. Август. Септември. Септември. Октомври. Октомври. Ноември. Ноември. Декември. Декември. 12. 12. Ами добре, това беше всичко от нас. До нови срещи. И да си пуснете сладкопойна чучулига. Сладкопойна чучулига, край полето се издига и с разперени крилца литва долу на целца. И с разперени крилца литва долу на целца. Yeah.